Днес в дискусия за здраве говорим за войната по пътищата. За разговор по темата сме поканили господин Богдан Милчев от Института за пътна безопасност и доктор Борислав Тасев, който е ортопед и травматолог от болница Пирогов. Дискусия за здраве започва сега. Говорим за войната по пътищата. Каква всъщност, господин Милчев, е статистиката за пострадалите от пътно-транспортни произшествия? Първо ще ви кажа, че няма война. И че това е клише. Или се използва, за да плаши хората. От началото на годината до сега имаме с повече от 40 човека по-малко загинали, отколкото за същия период на миналата година. Спада на жертвите за първите 5 месеца е по-голям, отколкото за първите месеца спада, който е бил, и жертвите, които са били през 2020 година, когато за първите 5 месеца движението беше със 70% по-малко. Никой не го пуска в национален ефир тази информация, защото тя не може да обслужи политическите централи, че нещо се случва с държавата. Добро на пръв поглед, но необяснимо добро. А що се касае за пътната безопасност въобще, тя е нещо като здравето. Ние се сещаме за нея само тогава, когато сме застрашени. И така сме и когато сме в живия живот. Като тръгнем да се разболяваме, тогава се сещаме за хапчета, за превенция, за диети. Иначе си живееме, че сме безсмъртни. Така и на пътя се държиме. Това е естествен процес. Само че този, който доставя транспортната система, трябва да я достави безопасна. Чудесно. Това е една много добра новина. И лично мен много ме радва. На какво дължим този спад? В смисъл, по-добро отношение от страна на държавата, по-строги санкции към нарушителите на пътя. С какво дължим до този спад? Първо, на какво се дължи този спад, би трябвало да отговорят държавните институции, които управляват риск, би трябвало да управляват риска. Защото ако това е случайно явление, той също трябва да се обясни на какво се дължи. Аз направих за себе си с информацията, която разполагам, един анализ, който показва категорично, че такива спадове, резки и вдигане на жертвите рязко, наблюдаваме в цикличен период от време. 2012 година имаме подобно нещо, 2020 и сега 2024 година. Това доказва, че транспортната ни система е нестабилна. Когато функционира нещо в нестабилна транспорт, в нестабилна система, ние може да очакваме всичко. Което означава, че тя не се управлява. Няма управляване. Има мерки на хаос, действаме и те въздействат. Само че това намаляване е на мускули. Ние до края на годината може отново да се върнем в същата ситуация. Тъй като това не е система, която да намалява жертвите, защото ако беше система, те всеки ден щях от телевизионните екрани да ни обясняват как са успяли да намалят жертвите. Те също са в потрес. Аз задавах въпроси на тези, които отговарят за транспортната система, няма да им казвам имената сега. Те просто нямат обяснение. Един казва, ами може би има спад на горивата. Така е, 15% от началото на годината има спад на продажбата на горива, значи по-малко. Има сериозен спад на движението. Uh-huh. Имаме мерки, които предприехме изключително революционни. Да се отнема автомобила. Няма значение, че е за алкохол и наркотици само и че примерно на годишна база само между 7 и 8 човека годишно загиват, причината е алкохол и наркотици. На 520-30 души загинали, това е, не може да повлияе на статистиката. Но самата психоза българина е изключително чувствителен към личната си собственост и тази психоза, която се създаде през екрана, може би по някакъв начин въздейства. Не можем да не отречеме суперактивното поведение на МВР. МВР се превърна в една търговска фирма, която, не знам дали знаете, 2011 година се създава един фонд за пътна безопасност, в който глобите от камерите да влизат там и парите от тези камери, камери, които хващат с превишена скорост, да се харчат само за пътна безопасност и само от МВР. И МВР от 2011 до сега, това са 13 години, единственото нещо, което прави, е купува нови камери, за да хваща още повече нарушители и сега става един омагьосен кръг. В момента в фонда има над 420 милиона лева неусвоени, защото с камери не можем да го усвоиме.
Thank you.